Roten kraj, baštin kraj, ti si zemen raj. Tvojte sini visoki, gortorem leti. Tvojte sini visoki, gortorem leti. 70 години село Първомайци. Село Първомайци, община Горна Оряховица, е най-голямото село в област Велико Търново. Според броят на жителите малко над 2600 и е на второ място по дължина в България – 4,2 км. 70 години, през които селото се е превърнало в привлекателно място за живеене поради близостта си до общинския и областния център Горна Оряховица и Велико Търново. Село с добра инфраструктура и обществени услуги – училище, детска градина, читалище, здравен пункт. Разположено между средния предбалкан и Дунавската равнина, на левия бряг на река Янтра. Село на потомствени цветари, градинари-гурбеджии, ковачи, коларо-железари, кожари, кръчмари. Годината е 1955, месец април. На среща между ръководителите на село Темниско Фердинанд Дешев и на село Сергиевец Георги Георгиев се обсъжда въпроса за обединението на двете села. Всички присъстващи са единодушни за административното сливане. Спор възниква единствено при даване на наименованието на новото населено място. След бурни дебати върху 10 предложения, думата взема завеждащ военно-отчетно бюро при Общинския съвет на село Темниско Денка Ангелова Чалъкова. С ентусиазъм тя изтъква мотива, че в навечерието на Международния ден на труда 1 май е най-подходящо името на селото да бъде Първомайци. Така, с указ на Президиума на Народното събрание номер 317 от 13 декември 1955 г., член 11, точка 49, се сливат селата Сергиевец и Темниско в едно населено място под името Първомайци. От тогава до днес са изминали 70 години. Години, в които селото се утвърждава като културно, икономическо и стопанско средище в община Горна Оряховица. Днес единствено една улица напомня за сливането на двете села. Това е улица Юрий Гагарин, дълга само 600 метра. Тя е символична разделителна линия. Непосредствено до нея днес е изграден модерен център с административни и обществени сгради, кметство, читалище, здравен пункт, магазини, пенсионерски клуб, аптека. Емблематичен за селото е Лъвовият мост, строен през 1880 г. и посветен на княз Александър I, поради което е прочут като Александровският мост. Предполага се, че това е първият мост в България с лъв на него. И днес той посреща и изпраща жители и гости на селото. Днес с гордост можем да твърдим, че сме потомци на древни родове, водещи началото си от тракийските поселения около Никополис ад Иструм още от 4 век преди новата ера.
Тогава Сергиевец е било заселено с романизирани от Римската империя жители и се е зовало Сергия. И макар първите писмени сведения за възникване на селото да са от 1347 година в данните от мрачката грамота на цар Иван Александър, то археологическите разкопки показват, че селище в днешните покрайнини на Първомайци е имало още преди това. Сведения за село Сергиевец се намират и в турски документи от 15 век, включително в регистър за данъка Джезие от 1618 година под името Сергиевче. Съществува легенда за войник Сергио, заселил се в района, която по-вероятно да е спонтанен опит на населението да си обясни произхода на името Сергиевец. В източните склонове на местността Средно Бърдо са запазени темелите на девически манастир Света Богородица Темнишка, строен по време на династията на асенеци през 13 век. Допуска се от археолозите, че село Темниско е съществувало преди построяването на манастира. Народната етимология свързва името на село Темниско със славянското селище Темниград, Темен град. Жителите наричали себе си теменисци, откъдето идва и името Темниско, тъмно и ниско място. Днес сме горди, че цялата планинска част на юг от река Янтра, крепостта Раховец, местността Чуруковец, Арбанашкото плато, хижа Божур до Дервенския пролом на река Янтра е в землището на нашето село. Векове наред населението на Първомайци ги е използвало за пасища, като в тях са се намирали и едни от най-хубавите лозови насъждения на селото ни. Повод за гордост е и факта, че през първата половина на 19 век в село Темниско се изгражда религиозен храм 1837 година, а в село Сергиевец нашите родолюбиви и предприемчиви прадеди са изградили едно от първите светски училища в България през 1843 година. Само 4 години по-късно, през 1847 година, с дарения от иеромонах Викентий и добри хора в лицето на местното население, открива врати ново светско училище. През 1892 година търновският митрополит Климент освещава сградата на енорийския храм Свето Възнесение Господне в Сергиевец. Килийно училище е открито в село Темниско през 1846 година. Първоначално то е било към религиозния храм Свето Възнесение Господне в село Темниско. Детската градина е построена през 1976 година. Водеща институция в културния живот на село Първомайци е читалище Иван Вазов. През 1955 година се взема решение за строеж на нова читалищна сграда, която да обедини дейността на съществуващите по-отделно читалища Иван Вазов Сергиевец, основано през 1893 година, и Развитие в Темниско от 1909 година. За име на обединеното читалище се взема това на по-старото Сергиевец. То развива всеобхватни самодейни дейности, театрален състав, женски народен хор, танцови състави. С почет днес си спомняме за участвалите наши съграждани в знаменателни събития от историята ни.
Априлското въстание, освободителната война на Русия срещу Османската империя, Балканската, междусъюзническата, Първата и Втората световна война. В памет на загиналите във войните през 1922 година в село Сергиевец е издигнат паметник, а през 1993 година такъв е изграден и в центъра на Първомайци. Днес енергичните и деятелни потомци поддържат традициите живи. Това е историята ни, разказана от дедите ни, и уроците, които са ни завещали. От празничните хора на Йорданов ден, Тодоров ден, Лазаров ден и коледуването, до фестивалите Весел Чичо Пей и преглед на народните хорове за обработен фолклор. Защото традициите ни обединяват. Обединяват ни и настаналият традиционен празник на Първомайския разсол. Днес, 70 години от създаването на село Първомайци, то е първенец не само с името си, но и с положените усилия, знания, труд и умения на неговите жители. Да празнуваме заедно! Честит празник, първомайчени! Да не забравяме, че пътят напред проправяме ние. Честит 70 годишен юбилей!